Днес на гости ми е Възкресен. Какво ти е мнението за София? Винаги много съм хейтил София. Страшно много хора в маркетинг средите са малумници. И открих, че всъщност България има доста адекватни бизнеси. Има много хора, които правят доста интересни неща, за които хората в принцип не биха дори чули. Какви са най-големите разлики в начина на живот и в работата между Англия и България? В Англия така и не се почувствах супер на място. Да. Има някакво такова усещане, че малко си аутсайдер. Мога да разкажа за времето, в което обраха в Англия и ми взеха ключовете, не може да се прибера в квартирата си после. Това е много стереотипно да те оберат в Англия. Звучи като нещо, което се случва прекалено често. Мисля, че е странно да се оплакваш от корупцията в държавата и след това, когато те спре катаджия, защото си минал на червено, първото ти нещо, което питаш е дай да мислим нещо. Да. Да измислим нещо. Да. И хората са и много по-студени. Това ми беше усещането на Запад, че там са много по-ориентирани. Няма такова усещане за общество. Няма я тази топлота, която има в по-икономически нестабилните държави, нали? Където просто хората са си сякаш по-топли, повече се забавляват. Някакси на Запад, особено Австрия, Белгия, Холандия, Германия, там ми направи впечатление, когато съм ходил, че е доста по-стерилно и студено. Знам обаче, той боли да се ебе.